Продължаваме от студиото на Делници. Кандидатите за 49-то Народно събрание от политическа партия Български национален съюз НДС са при мен. Техни представители Боян Расате и господин Йордан Манасиев. Добър вечер, добре дошли. Радвам се да ви видя в нашето предаване. Боян Расате е кандидат и водач на листата в 14-25 многомандатен избирателен район, а господин Манасиев е от Благоевградския избирателен район. Аз ви благодаря още веднъж и се връщам към едно ваше гостуване преди няколко дни, господин Расате, в което вие така казахте, че трябва да се забранят руските партии. Казвам го по повод ситуацията около руския паметник днес. Ще ви помоля за много кратък коментар и позицията на вашата партия. Нашата категорична позиция от първия ден на руската инвазия в Украина е, че Български национален съюз застава на страната на Украина, на свободата на украинския народ и на украинските националисти, които са гръбнака на тази съпротива срещу окупатора. Считам, че след като в България действа закона Магницки, който поставя под особено така внимание и забрана определени фирми и лица, които оперират икономически с руски пари, обслужват руски интереси, прокарват руска политика. Мисля, че крайно време е след 12 месеца война и видно е, че в България петата руска колона не спира да работи. Провокациите не спират. Мисля, че крайно време в Народното събрание да се приеме един нов закон за защита на държавата, според който политически лица... Не се ли връщаме много назад във времето с този закон? Ами, вижте, в годините около 40-те е имало такъв закон, който е бил необходим, за да се спре пълзящото болшевишко влияние, което по същия начин се е прокрадвало и тогава, както и днес. И тогава се е говорил за неутралитет, и тогава се е говорил за ненамеса, и тогава се е говорил за България, зона на мира. И тогава са се въртяли такива едни лакарди до момента, до който червената армия не навлезе в България като окупатор, като изнасилвач, като грабител, като убиец, мобилизираха набързо българските войници и ги изпратиха на фронта. Общо взето, историята е нещо, което се повтаря не винаги по един и същи начин, но по сходен. Да. Затова аз считам, че един такъв закон за защита на държавата, разбира се, съобразен спрямо сегашните обстоятелства, би трябвало да се приеме, за да може да се защити българската национална сигурност от такива платени курви на Москва и на Кремъл. Много ви е цветущ езика, както у нас вече винаги, в референдум. Опитвам се винаги да съм цветущ и да съм на границата на доброто възпитание, защото българският избирател е твърде глух и сляп. Той се впечатлява единствено от по-силни изразни средства, защото когато му говорим монотонно, внимателно, политически коректно, да, той превключва на следващия канал или си бърка манджата, яйцата на очи, и не чува какво му се говори. Добре, защо е необходимо вашето присъствие в българския парламент? Нашето присъствие на Българския национален съюз в българския парламент е необходимо, защото е крайно време в българския парламент да има български националисти. Да. Такива до този момент, през всичките години на преход, не е имало. Е, някои се обявяваха за такива? Мнозина се обявяваха за такива, но нека да видим. Вижте, политическата партия ВМРО се ръководи от един доносник на държавна сигурност. Тази партия е толкова компрометирана след управлението си в най-различни политически формати, че на тези избори дори отказват да участват. Не защото са против изборите, не защото бойкотират, не защото не подкрепят никой, защото знаят, че техните изборни шансови резултати клонят към 0%. Другите, които се обявяваха, това са политическа партия Атака, които виждате и знаеме всички, че се водят от един откровенно психически нестабилен и алкохолно зависим човек. Тази политическа партия в момента е в коалиция с партия на българските русофили и с партия на българските комунисти. Как е възможно човек, който е претендира да е националист, човек, който претендира да е за българските национални интереси,
да се сдружава с интернационални елементи, които проповядват интернационализъм, което е обратното на национализъм. Mm-hmm. Тук е може би също въпроса към Централната избирателна комисия, също така и прокуратурата. Как е възможно, аз си задавам този въпрос, при положение, че имаме решение на Българското народно събрание, с което комунизмът се обявява за престъпен режим. В българското законодателство в наказателния кодекс има член 108, който инкриминира пропагандирането на фашистка и други недемократични идеологии. Как е възможно на български избори да участва партия, която се нарича партия на българските комунисти? Значи, тук има тотално нарушаване на закона. Дори да вземем събитията от днес, някакви малумници седят и правят протест пред паметника на съветската армия. И го бранят със зъби и нокти. И протести пред общината. Да, но нека да се... Само искам да се фокусирам тук накратко пред, да, за протеста пред паметника на съветската армия. Добре, накратко, защото дали, знаете, това нямаме е, много време. Да. Това не е някакъв паметник, който величае българската воинска слава. Това е паметник на една окупационна армия. Това е един болшевишки тотем, който трябва да се махне от центъра. Но не само, че не се маха. Има ненормални зомбита, които танцуват, викат, крещат, блъскат се, бранят го с зъби и нокти и изкарват знамето на Съветския съюз, червеното знаме на болшевишката октомврийска революция, която изби цвета на руското общество и на българската интелигенция. След като има законодателство, което инкриминира комунистическите символи като символи на една престъпна идеология, аз питам, къде е полицията, къде е жандармерията, че не е разпръснала това болшевишко сборище пред паметника на съветската армия. Добре, аз имам един такъв въпрос. Какво бихте направили? Представете си само, да, ако ние излезнем, или който и да е излезе, пред някакъв паметник и извади знаме с пречупен кръст. Е, да, но не вие едно. Сте с емблема на Азов, например, сега. Разбира се. Полка Азов, който беше батальон в началото, да, на войната, благодарение на малумната политика на другаря Путин, се превърна в много сериозна бойна единица, изкаране от абсолютно всички сводки и ограничения като терористична организация и се води като съвсем легитимна бойна единица от армията на Украина. Добре, за тези неща ще говорим специално дори и след изборите, но какво бихте направили в българския парламент, за да, как да се изразя, да спрем да се мразим толкова ние българите? Ами ако искате аз да, да взема отношение по този въпрос. Господин Манасев. Истината е, че в момента България се намира в тежка конституционна криза. Така нашето е общество след поредица от избори показа и доказа, че тази конституция не работи. Ако ние вземеме думата в парламента, просто ще поискаме да се свика Велико народно събрание. Защото промяната на конституция може да стане само във Велико народно събрание. Великото народно събрание може да реши по такъв начин да се организира българското общество, че да не изпадаме в състояние на циклични избори. И също така да се премахне необходимостта от съставянето на коалиции. Коалициите винаги са на база на идеологически компромиси. Тоест, в предишния вариант, когато имахме правителство, в една коалиция се намираше БСП и Демократична България, които са по принцип коренно противоположни идеологии. Да, виждате, че тази конституция възпроизвежда някакви уродливи форми на управление, които са недълновидни и крайният резултат е заплаха за съществуването на българската държавност. Ако българските националисти отидат в парламента, това са хора, които милеят за това нашата държава да просъществува, ще предложим начин да бъде организирано българското общество на базата на компетенции, на базата на еродирани хора, които знаят и можат. И това ще бъде новата визия за парламент. Въпросът ми е към двамата. За да се случи всичко това, за което говори господин Расате и вие, господин Манасиев, все пак трябва да се седне на маса за преговори. Но господин Расате казва, че най-напред трябва да има едно прочистване. Едно възмездие. Разбира се, как си представяте да се седне на преговори с хора, които са ограбили страната, хора, които подкрепят престъпни режими, това е невъзможно. Значи тези хора първо трябва да бъдат изправени на подсъдимата скамейка, трябва да бъдат вкарани в дранголника. Когато те бъдат осъдени,
тогава вече здравите, чистите, хубавите сили в българското общество могат да седнат, да помислят, може някой да имат някакви различия, да не са на едно и също мнение, но основното е, че на тези преговори ще седнат хора, които милеят, имат една визия за бъдещето на България, а не просто визия за това как да управляват в такава или унакава коалиция, за да приберат едни или други пари. Добре, какво може да се направи, за да не се отклоняват народните представители от поетите ангажименти пред избирателите? Вие знаете, че едно се говори пред избирателите, в парламента стават съвсем други неща. Като начало може да се въведе една съвсем елементарна мярка за отзоваване на народните представители. Бихте ли работили в тази насока? Да, разбира се, категорично. По принцип ние поддържаме и считаме, че Българското народно събрание трябва да бъде организирано на съвсем различен принцип. Не на партийния принцип, а на чисто съсловния и професионален принцип. Там трябва да има представители на различните съсловия, на различните браншови организации, хора, които са професионалисти, а не послушни политически представители, партийци, които гласуват така, както партията им спусне. Добре, господин Манасиев, да. Ако може да взема отношение по този същия въпрос. С осложняване на обществото, на човешкото общество, става ясно, че е непосилно за човешки мозък да бъде компетентен по всички въпроси, за да могат да се вземат винаги добри решения. Дали ще бъде президент, дали ще бъде цар, дали ще бъде някакъв диктатор, без значение, не е по силите на човешко същество да намери винаги най-правилното решение. Тогава ние, замисляйки се по-дълбоко, как може да се направи така, че в България да се взимат възможно най-правилните решения, решихме, че по един естествен начин най-правилните решения би трябвало да се вземат от най-умните и най-мъдрите хора. Сега въпросът е, че как да подбереме тези най-знаещи и най-мъдри хора, като оставиме професионалистите сами да излъчат своите така наречени мъдреци, да речем, или авторитети. Експерти, както експерти им казват напоследък. Експерти по-модерно, да. ако искате. И разчитаме, че по този начин, по един естествен начин, нацията ще излъчи своя нов национален, независим политически елит, който единствен мотив ще има да държавата ни да върви напред, а не някакви материални интереси. Даже според нас бъдещия парламент не трябва да получават депутатите никакви заплати. Те там трябва да отидат като чест и достоинство, че са част от българския парламент. Тоест, да. Той да е вече материално осигурен човек, да не ламти за пари, а да отида там да дава мъдростта, есенцията на живота си, деца казва. Но много хора в нашата страна, знаете, така са подкрепени от фондации, от НПО-та и така нататък. Какво трябва да се направи в тази насока? Много фондации в България работят с пари, които са от чужбина. Да. Многократно сме казали, че цялата джендър пропаганда, която се провежда в България, е с чуждестранни средства. В България трябва да се допуска единствено и само да работят неправителствени организации, които се издържат от български пари или от своите собствени средства, от членски внос, дарения, но в рамките на България. За нас това е естествено, защото чуждите идеи, които се спускат от чужбина, логично е, че след като ги наричаме чужди, те са чужди на нашето българско общество и не влияят нито възпитателно, нито образователно, нито културно положително на нашето общество. Така че всички НПО-та, които получават пари от чужбина, трябва да бъдат закрити, разследвани и всеки им според заслугите. Ще работите в тази насока, влизайки в 49-я парламент, 9-я парламент, извинете. Вижте, господин Водещ, много хора задават въпроси, често когато участваме в различни предизборни предавания, питат, вие как ще направите да се увеличат заплатите? Вие как ще направите това? Няма да ви това? Питам за това. Да, вие как ще направите онова? Как ще се реши икономическата проблематика с нещо си? Цени на газ. С цени на газ, с не знам си какво. Ние от Български национален съюз в момента не се бориме за одобрението на избирателите да седнеме в министерски места и да започнем да управляваме. Това е един процес, който е дългогодишен. Ние се бориме за едно първоначално доверие на избирателите, за да можем да поставиме в българската политика някакъв нов морал, някаква нова етика. И за това е необходим старт. На нас не са ни необходими и не очакваме да вземе 30%. Ние не очакваме да вземе 10%. Ние очакваме да вземе
едно първоначално доверие и когато това първоначално доверие ние покажем, че не сме го прахосали на празно, тогава, разбира се, доверието към нас и процентите ще се увеличат. Какво става обаче в Благоевград? Как хората реагират на всичко това, което вие им предлагате като програма за 49-я парламент, господин Манасиев? Ами как да реагират хората в Благоевград? За съжаление, този град беше изоставен на произвола на съдбата и така наречената промишлена зона изчезна почти напълно. Плахите опити на ГЕРБ да създадат някакви инвестиции и някакви заводи потънаха безславно. И в момента голяма част от моите съграждани от Благоевград пътуват всеки ден до София, за да си търсят работа в големия град. Това е абсолютно неприемливо и според мен трябва да се потърси някакъв начин там да се създаде поминък на хората, за да може да продължат младите хора да остават в този град и след като завършат университетите, които има в него. Добре, а какво не бихте обещали обаче, господин Расатия, на избирателите? Сега говорихме какво ще се направи, какво не трябва да се прави. Това е малко по-сложен въпрос, наистина, и интересно зададен. Какво не бихме обещали? Не бихме обещали на избирателите, че бързо ще излеземе от дупката, в която ни вкараха либералните и комунистическите проекти на държавна сигурност. Няма как да се случи, когато потъваш 30 години и заеднъж за 800 дни или за един мандат нещата да се оправят. Но това, което можем да обещаем е, че не бихме се отклонили от нашите идеи, от нашата визия за това как трябва да изградим отново Велика България. Защото ние живееме с тази идея. Ако имахме нагласата просто да участваме в избори и просто да станем народни представители, това нещо бихме могли да го реализираме през много други политически партии, от които са ни канили, предлагали, но ние сме отказвали. Има 2 минути до края на днешната ни среща. Можете да си ги разпределите и да мотивирате хората да гласуват с вашата бюлетина. Номер 9. Господин Манасиев. На българските граждани искам да кажа, че ако търсят идеалисти, ако търсят нови идеи, ако търсят решения алтернативни на сегашната политическа ситуация в България, нека да рискуват с нас и да подадат гласа си за нас, пък да видим какво ще стане. Пък може да сме нещо различно. Ако не ставаме, на следващите избори няма да гласуват. Но пък ако покажем качества, така, нека остане с тази лека загадка. Добре. Господин Расате, да. Аз пък ще кажа обратното. Ако българските избиратели търсят крадци, изедници и душмани, тогава нека да продължават да гласуват за досегашните политически проекти, за онези, които имат шансове и да не забравят, че шансовете ги дават те. Българският избирател в основната си част е онзи, като изключваме манипулациите на избори, който дава власт на онези, които се качват на неговия гръб. Въпросът е, какво искат избирателите? Да изберат хора, които редом до тях да градят нова България или искат просто поредните престъпници, които да се качат на техните плещи и да откраднат както живота на родителите им, който вече откраднат, така и живота на техните деца. И така, вашата бюлетина? Нашата бюлетина е номер 9. Български национален съюз. НД. Да. Благодаря ви, благодаря ви. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова